искам да ви кажа, че вече съм тук, вече съм на село повече от 10 дни и се чувствам страхотно и феноменално. Няма да ви описвам и да ви обяснявам просто колко добре се чувствам психически и ментално. Физически не чак толкова, защото тук си е работа и натоварване, но пък от друга страна тялото и като цяло се чувства супер тонизирано от физическата активност, която имаш, защото каквото и да си говорим, колкото и да тренираш в града, натоварването на село е съвсем различно. И днес в това видео ще ви взема с мен и ще прекараме цял един ден заедно. Ще ви взема с мен и ще прекарате цял един ден заедно с мен на село. Имаме доста неща да свършиме и ще ви направя част от това нещо, как просто преминава един мой ден. В момента че сега около 10:30 станах към 7 нещо и вече се намирам на компютъра, имам за около 2-3 часа работа да свършиме. Действаме го това и след това палиме мотора и отиваме за бързо до Монтана, защото трябва да купа някои части, защото съм започнал да правя тук едни неща, един парапет и ми трябва тук едни древни нещица, за да мога да го завърша. Трябва да косиме, трябва да отиваме до градина да косиме, трябва да тренираме, имаме доста неща да свършиме, така че ще ви направя част от това нещо и ако искате да останете до края, то приятно гледане. Между другото, за да не скучавате, може да теглите по един лайк, пишете на коментар, че може да се абонирате, ако не сте. И нещо такова, дайте малко стимул, дайте малко стимул. Спряхме за едно кафенце. Взех си някаква напитка, виз, не знам какво е това. Ама е добро, като не жега. Сега, допълним си кафенцето и go to village because we have work, many work. Така, прибрахме се и сега издирваме кучето. И кучето го търсиме 40 минути и го няма, то се казва, че у реката. Джес, ела тук! Ела, Джес! Ела! Ще ядеш бой, къде си влезнала у реката и ме караш да влезнем и аз. Сега как да те вадим те, да? Как да те вадим? Айде, вече се намокрих, карай. Сега какво да те правим? Сега ще пренесем до там. Да знаеш. Ще ядеш бой, гледай къде сме. У реката. Какво те правим сега? Айде през реката. Спасихме я успешно. Най-малко пък това съм очаквал, че спасявам кучето ми у реката. Аз ти чакай. Шантава работа. Гледай, цели съм. Миро да. Намерихме я, дедо, айде. Намерихме я, идвай. У реката беше, идвай, айде, намерихме. Да, така. Сега съземаме нещата по план, а именно запретваме се да косим тука и да действаме, че стана никое време. Ай, сега да ми сушиш обувките, няма ми се мазнеш изобщо. Чуеш ли? Но тя влезла чак долу преди кръстича и водата е пошла нагоре и но няма да излезе. Не знам откъде е влезнала, ама. Доле, ниско. Добре, че мина на маца мъжа и те вика. Има ли куче у реката? Ейте! Ето те. Беше у рекутата, не аз съм обите и обади. Един мокър. Един мокър съм, да.
Тук приключихме с едната половина. После ще дръпна аутото и натам. Или утре или други ден ще видя как зависи как дойде. Сега отиваме горе до градина да окосим и там. И се връщаме да слагаме парапета. Да, и после може би ще окосиме нагоре. Сега отиваме на баба и на дядо с каляската. Аз така наричам каляска, защото те супер много се грижат за нея, завиват я когато трябва и когато не трябва и гледат толкова завиване. Ето какво са направили от него. Ето почнало да се лющи боята. Ама каквото такова. Сега. И това вече си бие на ретро автомобил, между другото. Да. Тя градината е нагоре към хижата, там където ходиме. Сега ще видите, да, сега ще ви покажа и градината. Аз ходих преди 2 дни. Доста голема е станала и картофите много са пораснали. Абе, баба просто се е погрижила. Стигнахме. Ай, сега да ви покажа градинката. Колко хубаво е станала. Ето това трябва да се откоси. Ето. Гледай, рачи, само за какви картофи става на въпрос. Те са по 1 метър, човек. Не, гледай. Къде съм стъпнал? Те са ми почти до кръста. Лудна работа. А тук са съдили. Това е боб. А горе има и малко царевица. Да, ето. Даже вчера тук поливахме. И надолу има, сега ще покажа. Съдила е баба ми. Аз този път не съм участвал в градината. Минали години участвам активно. Ама тази година покрай Дубай едно друго и не можах да се прибера. И е тук. Тук е насъдила пак домати и там има лук. Това май пак е боб. Това е пипер. И е тук лучец. Пак боб. Не знам, май там беше честна, това тук е такъв червен буклетан, къв се води, не знам. И е тук още малко картофи. Ей, тук има река. И да, между другото, тия неща соларен съм ги сложил от миналата година. Тук ги слагам. Те са против личуги. Наистина това нещо работи. Така че ако някой се чуди дали си вземе такова за градината, да. Работи определено. Аз тук съм с 2 и поне тук е в този периметър около картофите е защитено. Нали, нагоре не съм купувал, трябва да купа и нагоре. И така, сега разгъваме цирка и се захващаме и работа за работа и тук, защото има доста да се коси. В принципи е там на спирката коса една шапка. Ски. Една шапка е фръпнала. Ето ще остава. Ако на някой му трябва да си я намери. Добре, айде да действаме. Готови сме, бе. Окосихме. 30-40 минути по-късно сме готови. Айде сега прибираме се към къщи. Тази другата половина, къде е прядито, няма сега да я косиме, защото ще стане късно.
Трябва да правим парапета, трябва да видя наделно на каляската да му разглобиме колата, едното точило, защото нещо изпуска, губи спирачна течност. И видях, че е омаслило на задно десно точило, така че сега ще видим първо или ще разглобим точилото, или слагаме парапета. Ще видим, трябва да стеглиме на баня, се повръснем и трябва да се връщаме към Монтана. Изобщо няма да пускам сега навън. Знам, че искаш пак, ама няма. Няма хубаво пак да спасявам ръката. На тебе говоря. Да. Не ми пръхай. Не ми пръхай изобщо. Шшш. На тебе говоря. Не ми пръхай. Тега, парапет сега. Аз съм му фиксирал тук и гол от горната част, ама сега тук има една план, която трябва да измислим как да го направим, защото вижте тук ще ми влезе между две камъка. Тук съм взел едни допълнителни планки, в които да монтираме. И тук трябва да подбиеме. И то като цяло това е. То е почти готово. Сега се запретваме и го оправяме. Чуваш ли? Ще го оправим. Сега понеже там ми влиза, ето ви показах между два камъка. Тук съм си взел едни, ще ви покажа едни анкери. Тоест имам осмици, взел съм едни шестици и едни такива планки, за да измисля как точно там, където влиза между тия два камъка, да го захвана с анкерите шестица. И тук съм си взел едни резервни осмици, защото трябва още да направим. Тук е голяма кочина, в момента не гледайте, взимаме сега необходимите инструменти и се захващаме за работа. Сега, кой мери на око, след това си бере гайлето. Така че, тези планки сега къде съм ги взел, дупките не стават за шестиците и трябва да мисля някаква схема, в която да ги разпробивам, за да мога, т.е. да си ги разширя, за да мога да си свърша работа, иначе нищо не правиме. Макар че аз тук имам най-големата ми осмица. И аз миналия път я прецаках тази осмица. И сега мисля, чувате някой човек, това баба ми нещо се кара по кокошките. Защо не се притеснявайте. Така, това да се както съсипах 3-4 такива анкера, вече блъскам сравнително по-леко. Защото до сега не съм работил с такива анкери, като сложих втория път и като ударих два пъти сигурно чука и направо тук тотално прецаках от начало резбата и няма слагане на гайката, човек. Така че сега съм много по-прецизен в тези начуквания. Да. Слагаме, свързваме тук. Режеме това и тук трябва да направим още една тук. И сме готови за тази цел. Трябва да сваля целия парапет. Това ден няма край, братче. Добре, на финалната пръва сме. Сега режеме тази планка само и финализираме проекта. Само да видим къде да я отрежеме. Изгодно. Тук малко. Нека да изправим. Еми, готови сме. Парапета е готов. Тук го измислих, понеже тук трябва да ми влезе в тази тухла. Тия тухли това нещо няма да държи, а вътре не мога да пробия да сложа с удължение, защото е пълно с дърва. И затова решихме, посъветвахме да го направя с допълнителна. Това е между другото пружина от старите кревати. Тук съм го хванал отново с един
анкер. Това е стандартен болт. Тук влиза на планка анкер. Тук влиза една планка, долу с анкер, тук само болт. И тук долу само на анкер. Добре, готов парапета. И това е съответно да си къпеме най-накрая да оттегляме. Ето така преминава един ден на село. От сутрин до вечер ангажименти, работа наляво, надесно, това трябва да свършиш, това трябва да свършиш. Куп ангажименти, обаче в края на деня се чувстваш удовлетворен от това, което си постигнал. От физическа гледна точка, ментална, душевна, психическа, от всякакъв характер. И живота на село просто не мога да го опиша по никакъв начин. Определено и моменти, когато ти идва повече от към физическа работа, но ментални удовлетвореността от това, че нещо си постигнал с ръцете си и си направил, това просто е незаменимо и не знам даже как да го опиша. Така, аз поемам към Монтана, отивам да се видя с един приятел, малко да разцъкаме наляво надясно, а с вас ще се видим в следващото видео. Надявам се този влог да ви е бил интересен. Ако е така, лайквайте, шервайте, коментирайте, абонирайте се за моят канал и ще се видим в следващото видео. Чао и до скоро и запомнете, живота никой не чака, така че не чакайте и вие. Чао, мисионери, и до скоро!